Майчета, това Джеко как ще ми блъсне клипчета в земята. Какво стана, бе? Ах, ти таратайка. Какво става, бе, готин? Абе, долу съм! Абе, той скели, кой го дигна, бе, Борук? Кажи, бе, От цялото са хвати, бе. Тя е на коча младеца, който му не падат, нали? Какво става? Боса няма ли да? Ти порасна, Аван, почна да искаш майка на стара. Кой спря тока, Пускай тока, Абе, ти тъста, колко седмици ще ме я правиш, бе? Нямам труда да се, май. И бах ти бания обект. Цял ти затвори си блъскам тук някоя една чаша вода да ми спие. Колега, ще изляш малко, ще може ли? Добре, брат ми, утре ти черпиш, нали знаеш? Добре. Аре, на здраве, моят момче. Така, спокойно стана днеска собствено да минаваме. Да, даже помате, бе. Добре, бе. Аре, какво стана, обяда дойде ли, бе? Абе, аре, имаш още 200 да правиш. Вие не наклониш ма правите тук, бе, Благодаря на всички, които ме подкрепят в моята кауза.